Уважаеми дами и господа, здравейте! Относно Българския автомобилен съюз, както и подкрепата на FIA Foundation, както и на Road Safety, мога да кажа следното нещо. За жалост в Българския автомобилен съюз, както и продължението спрямо други типа формални и неформални сдружения, с продължението е следното. Нямам възможности, примерно едно образно число, за сега да направя едно спонсорство временно, около 459 000, примерно. Не казвам 1 милион, защото това е заучено число, аз просто така си ги измислям числата в момента. Но пък за сметка на това, пък подкрепата на всички автомобилисти, аз нали, може би... Само малко неудобно, но на 10 години се сменям шофьорската книжка. Може би по някакъв начин с въображаема стотинка съм подпомогнал каузата за Българския автомобилен съюз, но за жалост сега е малко по-трудничко. Знаете, след COVID-19 с 2 години съм с бавно развитие спрямо финансовия сектор и още 2 години спрямо... Правилно се изразявам. Спрямо статистиката към хора, които са, не са получили своите обещания около 2500 и повече, спрямо загуба на работа по времето на COVID-19. Но за жалост тромовото европейско правосъдие не при всеки се получава плащането. Знаете ли защо? Ами, така се случва, че то малко с неудобство го казвам, аз не съм и нагъл пък и да се го призная. Той в администрацията, в социална политическа отговорност на Социално министерство на социалните грижи и политика, спрямо инспекторната част, спрямо данните, спрямо трудовата книжка и начина по който си освободен по времето на COVID-19. Това е самолет. Не знам дали се чува. Какъв е самолетът? Не искам да знам. Казвам го, той Алекс постоянно казва, военен. После частен, после полицейски хеликоптер. И Алекс, нали, той е такъв, който винаги... Да, образно казано, пак съм улучил по правилен начин, съм се изразил. Та, продължението е за сега толкова мога, но аз съм част от системата на пътна безопасност и пиша проекти различни. Ще ви кажа едно нещо. Това е нормално, това да ще го кажа, защото не съм малки. От лакомия спрямо изказването. Ами, вижте, ако имате така богато реално въображение в реално за нещо нормално, винаги може да попълвате статистиката, да имате самочувствие, дори 5 реда, 10 реда да напишете, пак е нещо. Четливо. За жалост, за някои хора, четливо, нечетливо се бори за нула, но пак аз като си прочитам какво съм написал, се оказва, че е четливо за мене. Това е много зле. Знаете ли що? Ими, не е неграмотно грамотно, защото текстовете на английски, нали, английска филология, английски език, английска литература, както български език, българска литература, българска филология, мога да кажа следното нещо, че правилното изразяване по български език, даже при препинателните знаци, с продължението е достатъчно ясно това, което съм казал. Това, което исках да спомена, е следното нещо. Това, че имам подарък памперс от президента Бос, съм благодарен. Както и дранкулката, пък моето е моркова с краставичката. Добре да е два моркова и две краставици, да е по-лесно един домат. Но сега ще ви кажа едно нещо за домата. Причините реално погледнато това, което... Знаете, в моята медия малко трябва да почистиш, като си направя на беля, да не си личи. Като пуша, но за жалост трябва да се премести някъде, където... Защо казвам всяко нещо, което правя? Ами,
Аз съм се свикнал. Аз себе си визирам, не визирам хората по никакъв начин. Та, продължението, което искам да кажа е следното. Лошата антена, лошия приемник, лошия сигнал, телекомуникационната услуга спрямо домашен интернет, оптичен, кабелен интернет, както и кабелна телевизия и телекомуникационна телевизия, както интерактивна, както и смарт телевизия, сателитна, там и интернет и различните термини спрямо частния сектор, смущенията и разликата, понякога звука, качеството е много важно дори за здравето, защото не случайно през 2008 година експерти, специалисти, икономисти, инженери, инженери в частния сектор са споделили, че не е много хубаво да се използва телефона за разговори толкова често. То е било последните причини. В България, когато се случва едно нещо в бизнеса и в политиката и промени в величина спрямо собственост, спрямо изграждане и неизграждане, се случва така, че ние... От 2008 година все още имаме някакви минуси. Това, което мога да кажа от образователната система на бившите спрямо законодателство, спрямо светкавичното отстраняване, спрямо родителския контрол, спрямо да не си играеш с телевизора, с личното мнение за всяко нещо, защото изразяването на личното мнение за всяко нещо е изразяване на бедност. Не е беден речник, а е повторение едно и също. То е обидната форма. Защо така се случва? Ми вижте сега. Има едно изречение. Така се случва, защото съм станал свидетел на какво ли не и в чужбина, и в България, но не съм го констатирал като интрига под формата на мнение, което не е злоупотреба спрямо начина на изразяване, спрямо изказването ми. Това, което мога да кажа. Всичко добро ви пожелавам. Хубав ден. Аз бях Антон Найев от груп DAO Media Radio и със смелост твърдя, че съм на 4-то и 6-то място. Пак това, което бях го видял за Европейския съюз, за медийното интернет и изграждане спрямо телекомуникационно, нали, разширението там по, за Европейския съюз, съм на 4-то и 6-то място като телеком. Това, което мога да кажа. Но нека да ви кажа за картата. Така, Броборкото извънземното, знаете ли го? Много харесвам кралата, като почнем да ме дразни психиатрично и защо, като се едосам, използвам ини вулгарщини, там където живея, се разкрещявам по един вулгарен начин, после звъня по комисии, се оплаквам за всяко нещо и много се извинявам, но то като е са олигофрен. Са, много се знам, а един родител не може да по този начин. Възмутен съм. Не може меден шеф да се подигравате за... Колко бяха? 100 лева. Хубаво, добре лъжа за таксата. Признах се, че лъжа. Просто сменям таксите постоянно. Както и данъците. Не може по този начин да увеличавате данъци и правите майтап. Сега, колко хора, като се изразят, изглеждат смешни единици под формата на списък, под формата на статистика и да се подигравате по начина, по който са се изразили, че аз по правилен начин съм го казал. Много се извинявам. Това е. И също така ще се направя едно самопризнание. Аз, като съм казал, че директора на EVM България и шефа на А1, както на Етел, на Viva.com, образно казвам, се изразявам и на Електрохолд бившото ЧЕЗ в България, както Енергопро е мафиот, защото играе компютърна игра мафия. Аз какво да го направя, че е начинът според резултати, както тецови ветрогенератори и вецовете играли тая компютърна игра и се били босове, както и разликата. Това е. Или Counter-Strike. Аз какво да ги направя? Но ще ви кажа, принцип, това беше майтап, естествено. Може да не е майтап. Добре, да един път го казах, като се ядосах. И както и шефовете на медиа. Аз какво да ги направя, че играят компютърни игри?
Това е. Всичко добро е. От геймера Антони Найденов. Всичко добро. И проектант, създател на компютърни игри. Всичко добро. Очаквайте има в бъдещ период от време. Просто отговора по един правилен начин не е обиден. Фискалната ми политика в бюджета ми не позволява за сега, защото всяко нещо си има цена, да си платиш ясно и точно техниката с доставката, защото всеки по правилен начин инвестиционен има различни принципи, различни характеристики с продължението. Всичко добро!